пътят Разград-Русе. На 20 км от Разград, отляво, има отбивка, пътят към село Езерче. Селото датира от римско време. Предполага се, че носи името си от това, че в района е имало много естествени водоисточници. И от Изворец през Езерец станало Езерче. Днес в селото живее предимно мюсюлманско население. Наброява близо 2000 души. Обновеният храм Успение Богородично, на възраст 130 години. През 2005 година храмът е възстановен с помощта на мюсюлманин бизнесмен от София. На тържеството по освещаването се събират и християни, и мюсюлмани. Храмът бил в окаяно състояние. Затова всички жители на Езерче се включват в ремонтните работи с доброволен труд. Образователното дело води началото си от 1863 година, когато в къщата на братя Генови е открито първото училище в Езерче с учител Стефан Бербатов от съседното село Осенец. Паметник на загиналите от село Езерче във войните. Паметник на борец-антифашист Димо Пенчев, разстрелян в Шумен. Стигаме до къщата на дядо Станио Стойчев и баба Лазара. Тук се поставя началото на Станиовия род. През 1815 година дядото на Станио пристига в селото от Костанденец. Той се жени за Вълкана и двамата поставят началото на рода Таниолова. Семейството има много деца, между които е и бащата на дядо Стани, Стойчо. Дядо Стойчо има съпруга Атанаска, която починала. След това се жени за Маринка от село Сеново. Техни деца са Ради, Станио, Вълкана, Кръстина, Димка и доведената Минка. Вълкана се жени в Осенец, а Кръстина в Дряновец. Останалите деца живеят в Езерче. Четвърти септември 2010 година. Среща на Станиовия род. Денят не е като другите. Днес денят е особен. Днес се събират роднините. Идва природния корен. Днес денят не е като другите. Родова памет ни среща. С нея при корен на живите, днешния ден се завършва.
Добре дошли, скъпи роднини в родния край! Добре дошли, потомци на дядо Стари! Родът Таниоло е много голям. Той има връзка с Бахчи Ванджи Станчови, Ши Иван Радеви, Тодорови, Керчо Урод, Стоеви, Чочови и други. Дядо Станьо имал механа. Той построил първата валцова мелница с дизелов двигател. Той имал много ниви и наел чераци, един от които дядо Ибрям. По времето на Кимон Георгиев започнало преследване на турците в село и в съседните села. От село Садина дошла делегация в кафенето на Рухан. През тези дни турците били в опасност. Няколко вечери дядо Станьо и негови приятели оставали в кафенето на Рухан, за да ги пазят. А семейството на дядо Ибрям било в дома на дядо Станьо. Рано ми прийти з грів сланці, на кресто пет'я із лісі. Давай, снимай. Ты же все зрешь там. Что я была в фонде? Раз не говорите, уже было у меня. Два же было в фонде. Что там туда? Нет, у вас отчетится два, а то, а так?